Боровец е най-стария планински курорт в България. Разположен е на 1350 метра надморска височина на северните склонове на Рила планина. На 2 пъти е домакин на състезания за Световната купа по ски алпийски дисциплини. Боровец предлага отлични условия за зимни спортове – алпийски ски, сноуборд, ски бягане. В центъра на курорт Боровец, на 20 метра от края на писти 1 и 2, сред вековна Борова гора е разположен 4-звездния хотел Алпин. Тих и спокоен, но в същото време в близост до него са съсредоточени най-големите спортни съоръжения и барове. Неописуемо е чувството, породено от уникалната гледка, която се разкрива от стаите на хотела към пистите и курорта. Ски и сноуборд център Алпин е разположен в близост до хотела, в центъра на курорта, на писта Рила, между двата 4-седалкови лифта. Гардеробът е модерно оборудван с нови модели бордове, ски и ски обувки, които се подновяват за всеки следващ сезон. Разполага със система за дезинфекция и сушилния с горещ въздух, която подсушава и освежава вътрешната част на ски обувките. Към ски гардероб Алпин работи и сервиз, оборудван с най-новите и модерни машини на немската фирма Райхман. Ски и сноуборд училище Алпин с професионалните си инструктори гарантира най-безопасно и най-бързо навлизане в света на зимните спортове. Хотелът ще ви посрещне изключително гостоприемно с комфортния си и артистичен лоби-бар. Тук атрактивните идеи в интериора и възможностите за богат избор от екзотични коктейли, видове кафе, маркови напитки и вкусни десерти като че ли нямат граници. А историята на курорта Боровец, проследена от самото начало, което поставя княз Фердинанд през 1896 година, грижливо се съхранява в десетките снимки, които сполучливо оформят интериорното пространство на хотела. Хотел Алпин предоставя луксозно и модерно обзаведени 4 двойни стаи, 2 студия и апартамент. Апартаментът е с най-висока категория. Обзаведен е с голяма спалня с балдахин и луксозна декорация и оригинални картини на известни художници. Акцентите от дърво в стаите създават усещане за топлина и уют. Всички предлагани помещения са модерно оборудвани с централно отопление, LCD телевизор с цифрова телевизия, DVD, високоскоростен интернет, мини-бар, удобна мека мебел и телефон. И най-важното – с тераси и превъзходна гледка към планината. Комфортно обзаведените бани разполагат с вана, сешоар и телефон. Комплекс Алпин предлага още рум сервис, сейфове, спа център, джакузи, парна баня, сауна, масажи, колела и детски кът през лятото. Вилно селище Алпин е разположено между вековните борове на Боровец. Предлага 8 вили, 6 едноетажни и 2 двоетажни. Всички са изключително комфортни и с вкус обзаведени. Заобиколени са с магически панорамни гледки към Рила планина. Ресторант Алпин е стилно класически обзаведен, тип ирландски пъб.
Насладете се и споделете с приятели уникалните вкусотии на главния готвач, разнообразни ястия от националната и европейска кухня, богат асортимент от качествени български, бели и червени вина, квалитетни маркови напитки, обслужвани от квалифициран персонал. В интериора на ресторанта отново се чувства уникалната комбинация от подчертан собствен стил, артистичност и оригиналност. През летните месеци може да разчитате на приятни часове в градината на ресторанта. Сред прохладата на чистия планински въздух, декоративния водопад и цъфналите цветя имате възможност да се насладите на скарата на дървени въглища, на топящите се в устата специалитети на майстор-готвача. На ваше разположение е и градинското барбекю. Хотел Алпин работи целогодишно, а модерната база, с която разполага, го прави подходящ както за семейни почивки, зимни и летни ваканции, спорт и забавления. Тук имате възможност да се насладите на различни природни и исторически забележителности. Връх Мусала, Национален парк Рила, водопад Горица, Мальовица, Сапарева баня, Седемте рилски езера, водопад Рилска скакавица, Царска Бистрица, Черната скала, както и града на майсторите Самоков. Ако искате да усетите атмосферата и комфорта на комплекс Алпин, посетете ни. Хотел и вилно селище Алпин, курортен комплекс Боровец, България.